Приключенията на хитър Петър. Наредбата за фенера. През турско време имало нареждане след залез слънце българите да ходят по улиците с фенер. Късно една вечер двама нощни пазачи срещнали хитър Петър. Спрели и го запитали. Петре, знаеш ли наредбата? Знам. А къде ти е фенерът? Ето го. Петър показал един счупен, опушен фенер. Пазачите разгледали фенер. Няма газиниче в него. Забелязали те. В наредбата не се казва такова нещо, но щом трябва, ще сложа. Съгласил се Петър, усмихнал се и отминал. След няколко вечери по тъмното, пазачите отново срещнали Петър. Ти, хитрецо, пак ходиш без фенер. Скарали му се те. Напразно се лютите. Ето го. Успокоил ги Петър. И той им показал същия фенер. А къде е газиничето? И то е вътре. Отговорил Петър и отворил фенера. Но защо не свети? Защото в наредбата не е казано, че трябва да свети. Пазачите поклатили глави и отминали. Край.